Седях с гнева си и го попитах, защо продължава да се появява. Той каза, защото ти беше наранен и никой не те послуша. Тази сцена, сякаш излязва от дълбините на душата, носи в себе си една необикновена истина. Гневът не е просто буря, която трябва да потиснем или избягаме. Той е гласът на раната, която още крещи за внимание. Често го виждаме като враг, като нещо, което ни пречи да сме спокойни и щастливи. Но всъщност той е носител на послание, което чака да бъде разбрано. Седях с мъката си и я попитах, защо никога не си е тръгнала? Тя каза, защото аз съм любовта и нежността, които никога не си почувствал. Тази тъмна и тежка емоция не е просто тежест, а скрито съкровище. Мъката се появява не защото иска да ни разруши, а защото пази липсите в сърцето, обгръща неуловената топлина и загубената обич. Тя е като тъжен поет, който слагаме настрани, за да не ни тежи, но в нея има толкова много нежност, която чака да бъде прегърната. Седнах със страха си и попитах защо ме контролира толкова много. Той каза, защото аз съм частта от теб, която все още чака да се почувства в безопасност. Страхът е като стара охрана, която не позволява на никого да се доближи, защото пази най-съкровенното – чувството за сигурност. Когато се борим с него или го отричаме, всъщност удължаваме собственото си безпокойство. Той ни напомня да сме внимателни, но също и да открием онзи миг, когато можем да се отпуснем и да му се доверим. Преди да продължим, искам да ви споделя нещо. За мен е много важно да ми покажете дали моите видеа ви харесват и дали ви носят тази полза, на която се надявам и която подарявам на вас, мили хора. Под всяко видео в най-дясната страна има бутон "Благодаря". Натискайки бутона, вие ми показвате, че харесвате моите видеа и цените моят труд. Стойността е символична и е 2 лева. Натискайки бутона "Благодаря", вие активирате закона за привличането и благодарността, а това носи ползи и за вас самите. Защото, както знаете, вече това, което даваш, се връща към теб. Искрено ви благодаря и изпращам към вас цялата си положителна енергия. Тези чувства не са ми врагове. Това са моите рани, които ме молят да ги видя и да ги излекувам. В тази осъзнатост се крие истинска сила. Тя не идва от отричането или избягването, а от приемането и разбирането. Всеки гняв, всяка мъка и всеки страх са като стари приятели, които носят истории и уроци. Прегърнем ли ги, започваме да лекуваме себе си и да вървим по пътя на вътрешния мир. Гневът, който се появява неочаквано, всъщност е зов за справедливост и признание. Той показва къде сме били пренебрегнати и къде сме загубили гласа си. Когато го посрещнем без страх, той спира да бъде разрушителен и се превръща в съюзник, който ни помага да поставим граници и да защитим себе си. Гневът, скъпи приятели, е като огън, който може да ни опари, но и да ни затопли. Зависи как го управляваме. Мъката от своя страна е като река, която тече тихо и неизбежно. Тя носи със себе си тъга и скръб, но и пречистване.
Прегърнем ли я, започваме да разбираме колко сме били жадни за любов и приемане. Мъката ни учи на състрадание към себе си и към другите. Тя разтваря твърдите стени, които сме изградили, и ни позволява да усетим отново човечността си. Страхът е като сянка, която се спуска върху нас, когато се чувстваме уязвими. Той е сигнал, че нещо в живота ни е непредсказуемо или опасно. Вместо да го избягваме, можем да го изследваме, да го разберем и да го трансформираме. В безопасността, която търсим, има място и за смелост, и за уязвимост. Страхът е учител, който ни показва къде да поработим и как да се защитим с любов, а не с бягство. Всички тези емоции, скъпи приятели, гняв, мъка и страх, са част от една по-голяма цялост. Те са знаци на душата, които искат да бъдат чути. Вместо да ги потискаме или да се срамуваме от тях, можем да ги поканим на разговор. Когато им дадем пространство, те се превръщат в мост на дълбокото вътрешно изцеление. Това осъзнаване не е лесно. Понякога изглежда, че чувствата ни завладяват и ни владеят, но истинската сила идва, когато спрем да се борим с тях. Сядането с тях, както в началото казахме, е акт на смелост и любов към себе си. Това е покана към вътрешния диалог, който може да разкрие корените на нашите страдания и да отключи пътя към освобождение. С времето тези разговори се превръщат в нежна практика. Прегръщаме раните си без да ги осъждаме, без да бързаме да изчезнат. Приемаме, че са част от историята ни, от пътуването ни. Гневът ни учи на справедливост, мъката на състрадание, а страхът на бдителност и грижа. Когато раните се изцелят, чувствата не изчезват. Те се променят. Те стават по-меки, по-мъдри и по-способни да ни водят, вместо да ни разрушават. В този процес се ражда ново усещане за свобода. Свобода да бъдем себе си, с всичките си светлини и сенки. Емоциите не са врагове, а съюзници в най-дълбокото пътешествие към себе си. Всяка болка носи подарък, всяка рана – урок, а всяка тъга – възможност за ново начало. Слушайки ги, ние започваме да живеем по-пълно, по-истински и с повече любов към света и към себе си. Това, скъпи приятели, е покана към всеки, който някога е чувствал гняв, мъка или страх. Не ги избягвайте. Седнете с тях. Попитайте ги, слушайте ги. Там, в този разговор, се крие ключът към изцелението и към по-дълбока връзка с себе си. Това осъзнаване е като поетичен танц на душата, където всяка емоция има своята роля и значение. В този танц няма врагове. Има само рани, които чакат да бъдат излекувани с любов. И когато това се случи, се открива път към истинската свобода и вътрешен мир, който е по-сладък от всяка буря и по-дълбок от всяка тъга. Да седнеш с гнева, мъката и страха не е слабост. Това е акт на огромна смелост и любов към себе си. Това е началото на едно дълбоко пътешествие, което може
да преобрази живота и да донесе светлина там, където е било мрачно. В този процес се ражда нова сила. Силата да бъдем цялостни, истински и свободни.